Над 720 000 или 40% от всички възрастни са пенсионерите, които досега получават пенсионно възнаграждение над 200 лева. С промяната пенсията за общо заболяване при 90% инвалидност пък става 230 лева. Увеличение има и на вдовишките добавки. Следващият ръст в пенсиите е планиран за 1 юли до година. Новото индексиране ще е за всички пенсии с 3,8%. Тогава пенсионерите, получаващи над 350 лева, ще вземат 14 лева повече. Увеличението се формира по швейцарското правило, учитащо ръста на средният осигурителен доход и на инфлацията. В новата пенсионна формула отпадат трите най-добри години, участващи в изчисляването на размера на пенсията. Косвен регулатор остава и осигурителния принос. Очаква се Националния осигурителен институт да започне изплащането на пенсиите за октомври следващата седмица на 9. През 2019 година предстои отпадане на тавана на новоотпуснатите пенсии. Причината е, че при изчисляването на възнагражденията за възраст вече няма да се взимат трите най-добри години за последните 15 преди 1997. За напред пенсията ще зависи изцяло от осигурителния принос. Наблюдава се и тенденция на намаление на новите пенсионери, особено при служителите от сектор сигурност, отбелязват от Социалното министерство.